Здравейте, приятели! На 10.08.2024 година ще бъда в село Голям Извор, област Хасковска. От името на мама Румяна, на дядо Стефан и на баба Стоянка ви каним на празника на малката Селима. Аз ще бъда там и ще си направим един незабравим рожден ден. Бъдете живи и здрави и до скоро! Честит рожден ден на малката принцеса Селима от дядо Черкина, баба Селима и мама Румяна. Лично и от мене специални поздрави за най-прекрасната рожденичка. Бъди жива и здрава, благословена от Бог. Едно прекрасно детство ти пожелавам. Само те обичам, слънчице мое. Честит рожден ден, принцесо! Здравейте, аз съм Ангел Малаков. На 10 август 2024 година ще бъда в село Голям Извор на кръщенето на малката принцеса Стоянка. От името на Румяна, майката, дядото Стефан Черкина и баба Стоянка най-учтиво ви канят да заповядате на кръщенето на тяхната принцеса. 10 август 2024 година село Голям Извор. Аз ще бъда там, големият Иво Попазов и още много музикални изненади. Заповядайте да се забавляваме заедно. Очаквам ви там. Здравейте! Датата е 10 август 2024 година. От името на майката Румяна, бабата Стоянка и дядото Стефан Черкина ви канят на кръщенето на малката принцеса Стоянка, което ще се състои в Голям Извор, начало 14 часа. За вашето добро настроение ще се погрижа аз, Тоши Памуков и моя бенд, както така и много гости, музикални изпълнители, от които един е големия Иво Папазов. Очакваме ви да си направим един незабравим купон. Там сме, купонът е гарантиран.